O que é que será o dia de atas a que este terminal? Que tu te há uma firma, a ideia de ser o divisinho, se tornar a ver a sua tchuzbina. Que é o estróis de tchuzbina, era bota tudo, много дълги години, изключително полезни са на хората. Най-важното нещо при тях е, спестяваш време, пестиш пари, пестиш всичко. Далечната 2009-та, нашите акционери решиха, че трябва нещо да се промени в България. Тези опашки бяха нечувано нещо и разбира се дойде кеш терминала. Тогава малко 150 терминала, сега 1300. Така, похвално. Да, благодаря за което. Много труд, много нерви, но успешно се развиваме. Добре, добре върви всичко. Как стигна до колаборация между вас и Спасов Брадърс? Решихме, че е прекрасна идея да помогнем за развитието като цяло на българското кино. Спряхме се на Иво, поддържаме се и ще се поддържаме и в бъдеще. Втори филм, надявам се, и трети, четвърти, пети, а може да се стигне и до статуетка. Никой нищо не знае на днешно време.